пак, ако утре ръководството не приеме вашата оставка, ще останете ли начело на отбора? В момента моето решение не е променено. Остава си същото. Какво ще кажете на всички тези хора, които днес ви подкрепиха, които изнесоха и плакати тук във ваша подкрепа? Кажа, че много ги обичам. ЦСКА винаги трябва да има такава атмосфера и те винаги ще имат място в моето сърце. Така че това е ясно, не е нужно да го казвам. Аз съм от ЦСКА и благодаря на всичките хора още веднъж. Голяма част от треньорите в А група ви подкрепиха. Феновете също. Може ли нещо да промените решението? Благодаря ви, Легдан.